Това са на Велчо работниците, изморени, като хищни хиени. Много работят. От седене се сванаха. Един гълъбар тука си иска гълъбите от мен. И това момиче любител на фейса. Това е баща й. Това е моят внук. Това е зет му. По принцип жамутро. Буледа е жамутрен. Това е бърчетката. Така, чорбажията пасе коня. Той е гей. Гея. Чорбажията. Хайде, Велчо! Чакай, али сте малко това е. Чорбажи! Бе, много сядат, бе! Много почиват! Добре, това е от всичко от нас. Къде барабоя, бе? То няма, бе. Това е картофа, производството на Велчо. Я покажи. Ферди. Това е перфектен картоф. Това е на 100 дена картоф. В чували. Найлонки. И то под памперс. Да не се напикае, бе, нормално. Това видео ще го види целият свят. Хайде, жатки, ево. Какво става, бе? Хайде, жатки, махай с това.